Човек няма Майнкрафт. Абе, какво прави? Добре. Здравейте, браточки, аз съм Мартал Иванов и днес с... Пепака ВГ ще играем. ще направим. Да, обаче ти няма как да чуеш какво там ми говориш, Знаеш ли защото колко ме? аз съм с слушалките и Брат, ти си знаеш без. ли колко ме интересува? Окей. Обаче много силно ще се чува. Давай. Окей. Чува. И кажи на другите ти фенове да ми пишат коментари, защото Абе, знам, че просто... не знаеш от кога не са ми писали. От колко? От много. Вчера ми бяха писали първият от не знам от колко време. Хората, бе. Аз едва те чувам, брат. Да, И това са нещо като тапи за уши, много яко. бе. Следни Canon картата ще я пусна. Окей, не ми пука. Стана. Да, бе, я махни слушалките. Да, бе, да. Ара, бе. Нали ми каза, че е много тип. Ало, здрасти. Кой се обажда? Ама ти ми се обаждаш. Абе, ти ми се обаждаш, бе. Брат, аз на тези слушалки не чувам почти никак. Сега ти ги слагаш. Да, но. Чакай. Брат, това сериозно е като тапи, бе. Знам. Аре, набирай си номера. Къв? Ми какъвто искаш, си само не викай. 087. Още къв. Каквото искаш, бе? Аре, бе, ти набери първо, че аз просто ме мързи. Да, ако има така. Има. Ето България пише. Крайният номер е грешен или непълен. Не пускай високо, говори, защото няма да чуваш от слушалките. Не пускай високо, говорите, аз ще го ударя. И ти ще говориш. Чух. Мале, колко силно се чува. Знам. Едвам. Чувам, сериозно. Аз Не. чувам. Баси. Те панари не слушат. А чакай, 084. Дали? Не, чакай, не така. Аре на бас. Значи му е изкъпан. Да, знам. Скъпан телефон такъв. Неговия най-скъпаният телефон. Сигурно е едно Аре, слагай си слушалките, що ги сваляш въобще. И защо така ги държиш? Така се държат. Става. Става, знам. Ало, искам да говоря с дъщеря ви. Аз съм от циганската махала. Дошъл съм тук да ти открадна дъщерята. Нали? На 50 години съм чулила. Старче така недодявано. Да спирам ли клипа? Не, давай. Да. Не, чуй, значи, две телефони ще ги и са опит да не се засмееме. Част трета. Да. Try not to live. Мале човек. То са ако се обади на полицията. Да, ще се обади. Да, той каза, добре. Ама как спокойно си го каза човека са едно... Ако. Ама брат, сега ние как ще чувам, аз ще чувам само от... Ти така ще можеш ли да чуеш? Да. Чуваш ли? Да, до някъде. Не знам. Ама колко са силни човек. Аз знам. Оче, еро. Значи това трябва да ти е на дясното, това на левото, защото ел, еро. Чакай, ела някъде, защото тук... На желязото. Ето стана. Пропускаме. Ела. Мале, това ли е смешно, бе, човек? Чакай, бе. Мале, това е смешно да съм трамвай.
Моля, не дишам. Това е много смотан. А? Много е смотан този клип, няма да ме разсмее. Мале, отекчавам се. И това е трайното лайф и Госто направи от трайното лайф. Ако си го гледал. Не съм, не гледам такива идиотски. Не пипай таблета. Не пипай таблета и гледай клипа. Изгаси го. Няма да фу. Гледай са. Мале, това ако е... Не, Гледай бе, брат! По-тихо, стига си крещял като малумник. Аз не чувам тия слушалки. Значи и аз ще си креща като да не кам. Де? О! Аз, значи всички това... Абе, гледай бе. Да не ти слагам слушалките. Как ме караш? Ти слагам слушалките. Мале, човек, ако можеш да ми ги нагласиш хубаво. Те са на... Гласи, лате! Ще ме убиеш! Абе, гледай го, не можеш да носи слушалки. Кой го каза? Ти... Кой го каза? Ти направо така... Като някой че дойде да ми ги избъркаш. Ама брат, ти въобще не взимаш на сериозно клиповете. Човек, това не е толкова. Гати и смешника си. Човек, това е най-скапаното клипче, което съм гледал през живота. Добре, 07935. Така, набираме този номер за телефонна шега. Да, рейте направо. Е грешен или непълен? Майка ми. Чухте. А гледай докъде са чак. Виж докъде са. А виж колко силно се чува, нали? О, Так, няма да намериш. я. Чакай. Или непълен, майка ми. Скапаният моя клан, бе. Защо ти в какъв клан си въобще? Е, в това, бруче, да има име, да. Бага, бине. Да. Ама се събираме за 2 дена. Клан ще старе. Я да видя. 10 от Доколко 10 са го сме го събрали. събрали, бе. Да. 44 човека. Какво мислиш? А преди бяхме 25. И го събирахме с 25 човека. Ара кажем и клан ще То аз съм го събирал аз сам. Да, само 10 от 10 ли? Да. Ето. Ето да ще. Че аз то съм го бил на бралчик. Да, бе. Иде бе. Чай, ще кажа, добиче като мен, удра 100 бири на ден, ще го кажа. Искаш ли човек да ти направя поне 50 номера? Да... О, стана. Стана. Ето стана. Аре бе, дигни бе, тъпък. Ти ли си това, което търсех най-голямата свиня? Добиче като мен, удари 100 бири на ден, като да. Вдигна се, Пешо, ще излиеш ли, бе? Пешо, ще излиеш ли? Пешо. Абе, Пешо, ще излиеш ли, бе? Аре, не се прави, но... Кажи, че е скапаняк. Добре, чао. Скапаняк. Ето тук има 192 коментара, ама всичките с номера почти. Ето. Ето телефон. Телефонен. Да, 088. Ето още един. Моля, колко беше ядосан. Да, набирам го. 087. 087. 769. 769, да. После кажи. 244.
9. Да. Така ли? Да. Да видим. Изключен му е телефона, майка му. Ето още един. 0899. Чакай, брат, чакай. 10 минути от епизода. 08. 0899. Няма да го набера. 087 ми трябва. Няма 0877. Има 0. Как няма такъв номер? 085. 085 няма такъв номер. Ето си го е измислил. Аз съм сигурен, че няма. Shit, motherfucker. What? 087, ето един 087. Чакай първо да ме набере той. Джания Бен. Чакай малко. Ще стане, yes. Дай 5. Ало, имате ли книги от майката на Джо? Имате ли книги от майката на Джо? И как беше баш Джо? Питам дали имате книги от майката на Джо. Добре, набери Затвори. ето 087. Добре, 087 611. 611 95. 95 2 нули. 00. Така ли? Да. Дали? Не знам. Да. Какво ти казах, бе? Тук се пишат идиотите номерата. Не бе, аз махни слушалките да слушам. Да, бе. Ти така не чуваш ли? Чувам. Ей. Аре, бе, скъпаня. Махалата точно. Добре, бе, вдигни бе, та пак доле, но баждаме ти се. Clash Royale от клип. Че ще си кажа, обаждаме се от клипа Clash Royale карти. Казали са да написи на този номер. Ето още един. Да. 089. 087, човек. Пак. Окей, чакай, не вдига. Ето е 087 7, 90 9, 60 6, 22. Не бе. 200. Добре, дай пак. 087, 90 90, 60, 60, 222. 222. 200, Не бе. Човек 222. 20. Така ли? Да. Дали? Не знам. Не. Да, стана. Идиотите си пишат така номерата, бе. Но 87 пак. Тихо, брат. Няма да дигна за пореден път. Чакай, бе. Какво да изчакам? Аз съм сигурен, че няма. Няма да вдигнат. Не вдигат. Добре, 087 087 90 90 202 202. Опа. 202 202 бе казах. 202 Така, 46. 46. Абе, 49 написах. Значи сега ще свършваме епизода. Ще да видим дали ще успеем. 1 минута имаме на ръце. 1 минута. И е стана. Кучето. Брат, махни кучето. Спокойно. Аре, бе, тъпите хора, дето седят така на мен. Аре бе. Аре бе, на нормалници вдигнете. Не вдигат. Ако ви е харесал този клип, шибнете един лайк. Ако не Ето още един. да, ма брат, аз не мога. Нямам. Ако ви хареса този клип, шибнете един лайк. Ако не ви дайте долу на палче, обаче искам повече да шибате лайк и да пишете коментари. Ще се видим следващия път с пепката и до скоро следващия път. Чао!